Здравейте, хора! Аз съм и днес ще играем Lucky Block. За соло няма игри. А, нещо си има. Тъй... Оу, някакъв розовичък, ма пни са паднал. Малко е страничък. Тъй... Ама имам честлив да хубав цветничък, приятен. Сега да видим къде има лути блокове. Там има. Сигурно някъде друга да ще има. Така, започваме след 75-70 секунди. О, чакай, забрахме да се изберем кит. Той, кой е това? Day, night, synthesis. Day. Ма вълт. А, не ми дава да вълт. Така, инко ще се падне. И... Прасе. Котка. Али не трябва прасе, хора. Dragon World, купрати. Блин, пускай Ender Dragon, сейчас еще проверим. Ууу! Давай, хипер, я кунишь. Смотрите, на ногу спинди. Ой, меч. Той, здесь, где инвентарь. Ох ты, это Та играем с читащи. Тази игра не се считаше. Тази ми бутна много гадно. Тъй сега видим какво са игрите. 1, 3, 12. Тук ще се напълним бързо. Тук пак си има доста лути блокови имаме. Така, нашия си кит. И можем да купуваме китове си хвост. Уизард. О, рандом уор. Той е много як кит, бе. Вау, той е най-яки кит, си мисля, според мен. Хора, според мен този кит е най-якия. Според вас, напишете ми, старайте, кой е най-яки кит. Според мен и този е най-яки. Ай, какво е това? О, ти О, за TNT. Панчеш, без малко да умора. Вой ти вижте. Следващ чест. Сега, къде има други лути блокове? Аз мисля, че няма. Ой! Thank you, брато.
Не трогаем хора. Да что ты на хипермалку кров? Если не станет кровь с номером. Ale не можешь что мы делаем? Кот два. Я все чудо. Не. Кой как мы уби. Меня назначение. Всегда может быть ложки последняя игра. Пора. Эту пета до найси. Еще надеем, тебя были успешно. Что видишь? Ставишь еще 5 секунд. О, 10 секунд. Добре. Сейчас здесь зенкит. Сюда подниму катаю. Значит, тази игра няма да спечелим, но нищо. И това може да въртим. Не. Аз мисля това да изпочвам този клип хора. Надявам се ви е харесало.